Минчо Коралски, изпълнителен директор на Агенцията за хората с увреждания, и Димитър Бранков, заместник-председател на Българската стопанска камара. Добро утро, господа! Добро утро! Добро утро! Господин Коралски, защо се предлага въвеждането на квоти за наемане на хора с трайни увреждания? Колко са лицата с трайни увреждания в България и какъв процент от тях имат работа? Хората с увреждания в България са около 740 000 човека и от тях вероятно около 20% имат работа, но аз искам да кажа, че хората, които са в работоспособна възраст, това са около 250 000 човека, хора с увреждания, така че ние в тази целева група сме насочили мярката, която се предвижда в закона. Господин Бранков, каква е позицията на Стопанската камара спрямо предложените квоти за наемане на хора с увреждания? Преди това само един въпрос, без да бягам от основната тема. Възраженията, които ни отправихме, те са в няколко посоки, но основното, което и сме подчертавали в други официални позиции на камарата, това е радикална реформа в медицинската експертиза. Нещо, което не се случи с последните промени в подзаконовата нормативна уредба. Това, за което накратко настояваме, е въвеждане на международната класификация на функционалността на уврежданията и човешкото здраве. Това е класификация на Световната здравна организация, която е преведена и отстоява някъде в чекмеджетата, не можах да разбера, в Министерство на труда или в Министерство на здравопазването. И тя дава един много упростен, но обективен модел за оценка именно на уврежданията, на вида и степента на уврежданията. В момента нашата медицинска експертиза почива върху основно върху международната класификация на болестите. Разликите са огромни между болест и увреждания. Различните етапи на различните заболявания и така нататък. Не съм специалист, но четящата част и тази, която ползва английски език, бих посъветвал да влезе в сайта на Световната здравна организация, види какви прости алгоритми има, на база на които за всяко лице се прави индивидуален чеклист и се обективизира неговото състояние. Нещо, което в България не се случва, не се случи и сега, когато беше променена подзаконовата нормативна уредба. Ако ви върна на квотите за лицата с трайни увреждания, какви са възраженията ви срещу тях? Квотите, от страна на, на техните поддръжници, основно се цитира европейския опит. Действително има ги в много държави, членки на Европейския съюз, но и в немалко държави няма такива квоти. Има държави, които са отказали от тези квоти. Въвели са ги, били са пионери в тази сфера. Още 95-та година Великобритания се отказва от квотите. Има налични доста задълбочени и така добре обосновани проучвания, които показват един там, където го има минимален ефект за заетостта и ред негативни ефекти, в това число за заетост, забележете, в различни отрасли, в различни сфери на дейност. Пример, в металургичната индустрия ние почти имаме 90% от персонала са категорийни работници, първи и втора категория. Средата на работа е много тежка. Администрацията, където основно могат да бъдат взети хора с увреждания, то се забележете така, както закона ги формулира, трайни увреждания, те са по-скоро с тежки увреждания, може би. Над 50% по възприятата терминология. Малки са възможностите в малките предприятия, а и в общини, където са с по 4-5 хиляди души останали, където са и малко работните места, за да се предприеме такава, би казал, крута мярка. Фирми с, при това прогресията, която е заложена, е изключително странна. Фирма с 26 души, фактически един човек от персонала от 26 представлява приблизително 4% от средносписъчния състав. При 51% е същото, 4%. Вече, когато отиваме над 100 души взети, процентът е 2%. Малки са възможностите на малките фирми. Те поддържат администрация в порядъка на 2-3% от персонала. Господин Коралски, минимален ли ще бъде ефектът наистина върху пазара на труда и върху хората с трайни увреждания от тези мерки, както твърди господин Бранков? Аз искам да кажа, че първо, разбира се, темата е дискусионна, но заетостта за хората с увреждане е една от основните тези, едно от основните права, залегнали в Конвенцията за правата на хората с увреждания на Организацията на Обединените нации, която ние ратифицирахме през 2012 година.
И по отношение на това, за което се говори, да, вероятно би могло да се обсъди възможността за категорийните отрасли, но в крайна сметка нека да видим какво е човек с увреждане. Човек с увреждане значи неработоспособен човек. Мога да дам безброй примери и в тази връзка трябва да ви кажа, че ние имаме близо 300 специализирани предприятия за хора с увреждания, където работят от 20 до 50% хора с увреждания и това, което те правят, не се различава от другите предприятия. Пример за това беше, например, поредното изложение на стоки, произвеждан от специализиран предприятие, което беше направено по време на българското европредседателство. Иначе това е шесто изложение за пръв път в Европа. Просто трябва да се види, че тогава, когато към хората с увреждане се подхожда като към хора с потенциал, те имат този потенциал, тъй като в крайна сметка могат да се намерят най-различни хора с увреждания, които имат определени професионални навици и тези навици би следвало да се използват. Още повече, че в закон има една изключително важна промяна, а това е, че предлагаме в този закон да отпадне, така да се каже, защитата за хора с увреждания, тъй като разбирането е, че тя трябва да продължи за хора, които са се инвалидизирали в предприятието, да не могат да бъдат уволнени, но хора, които постъпват, така да се каже, с инвалидност в това предприятие, да минават по общия ред за оценка на техните възможности. Господин Бранков, призоваха ви да гледате работодателите по-благосклонно на хората с трайни увреждания. Само ще посоча, че има и много фирми в България, които и без законово задължение наемат хора с увреждания. Даже експерти посочат в анализите си, че при сегашното ниво ситуация на пазара на труда, на много ниско ниво на безработица, хората с увреждания са една от групите, която малкото групи, които са останали така неизползвани. Абсолютно прав сте. На хората с увреждания гледаме като на човешки капитал. С своите заложби, със своите таланти. И е въпрос на менталитет, на разбиране на отделния работодател и нагласа, мотивация да оползотвори тези таланти. Тогава защо са възраженията ви, щом гледате като човешки капитал на тях? Възраженията, позволете аз първо да се съглася напълно с казаното от господин Коралски. Към този резерв, да го наречем, за пазара на труда, бих добавил учащите в училищното образование над 15 години, тъй като България ратифицира една конвенция, която дава тези възможности. Конституцията задължава всички 16 годишни да са в училище, но към този резерв хората с увреждания, младите хора, възрастните на пазара на труда, разбира се и вноса, който има доста по-малки потенциални възможности на работна сила от трети страни, тук бих се съгласил, че това не е най-големия резерв. Но всичкото това трябва да се опозотвори в състоянието на дефицит, в който нашия пазар на труда и в обозрими и в дългосрочна перспектива ще бъде в дефицит. Без значение каква е конюнктурата. Точно поради това са необходими промислени политики, в това число за хората с увреждане. Предприятията на хората с увреждане, аз само ще спомена, че в нашия управителен съвет те са представени в лицето на господин Баласополов, на Асоциация на трудопроизводителните кооперации на хора, в това число на хора с увреждания. Забележете, преди 30 години в тях са работили над 55 000 души. В момента, по техни данни, тук може би не в пълния обхват, но става дума за 1400 души само. Очевидно и ние подкрепяме всички инициативи и стимули, които са заложени в закона, те биха могли да бъдат и по-високи, защото някои от тях просто приписват сегашното положение. Считаме, че насърчителните мерки трябва да бъдат на преобладаващите. Споменатите квоти, аз не би ги коментирал повече, но мисля, че това не е удачният модел и не е правилният път. Доколкото ви разбирам, едно от предложенията ви ще бъде най-тежките професии, първа и втора категория труд, да бъдат изключени от това задължение, което сега предлага от държавата господин Коралски. Ще ви дам един пример, който показва, че когато има желание, всичко е преодолимо. Комбината за цветни метали край Пловдив. Очевидно не е най-благоприятното място на пръв поглед за хора с увреждане, но те създадаха специализирано предприятие, в което всички хора, които са се
инвалидизирали в това предприятие, намериха работа там и то се развива с едни много добри темпове, при това привличайки хора извън предприятието, хора с увреждания. Така че би могло да се помисли за подобни модели, особено когато става за по-големи предприятия. Аз съм съгласен за тази нелогичност в процентите, но истината е, че до последно те бяха 4%, но се позоваха на закон за държавната администрация, където процента е 2. Искам да кажа, че когато беше въведена тази квота, тогава бяха предложени 5, но казаха, хайде да опитаме на 2, ако трябваше го повишиме. Какво се случи? Просто хората в държавната администрация, които си криеха телковете, за да не ги уволнат, ги извадиха на светло, в резултат на което на практика от тази мярка не последва някакъв положителен ефект. Така че, особено в администрацията на Агенцията за хората с увреждания, хората с увреждания, които в момента работят, са към 70% и трябва да ви кажа, че няма абсолютно никакъв проблем в работата. Ето, господин Бранков, разбрахме, че в Закона за държавния служител има такова задължение. Значи има задължение в Кодекса на труда. Точно така, искам да го коментирам. От 4, забележете, те са в подзаконната уредба, Министерство на труда също си я регламентира, но от 4 до 10% е това задължение и към момента за работодатели. То е действащо. Тук обаче уточнението да направим. И към него добавяме новите квоти, които са от 4 до 2%. И забрежете, става дума в някои случаи за 14% задължение. В предприятия, аз съм съгласен, в администрация, в консултантски услуги, административни дейности, възможности са много по-големи. Дали е така? В момента много от предприятията имат хора с увреждания с над 50%. Степен съответно на увреждането. Но това нито се рапортува някъде, нито някой от това прави, как да кажа, някакви дивиденти. Господин Коралски, може ли да поясните действащия кодекс на труда и сегашното задължение от 4 до 10%, то, доколкото знам, не се отнася за лица с трайни увреждания, написано така, че се отнася за лица с намалена работоспособност, което е по-различно? Тъй като аз съм един от хората, които навред дописахме кодекса за труда, трябва да ви кажа, че идеята беше тези места, и така е било винаги, да бъдат заделени за хора, които се трудоустрояват вътре в предприятието, за да може те да бъдат настанени на работа, тъй като в осигуровката пък има възможност за доплащане за времето на трудоустрояването на лицето, което работи в това предприятие. На практика това беха определяне на места, но не и назначаване на хора. Нямаше никаква и няма никаква санкция за това, че това нещо, ако не се изпълнява, да бъде по някакъв начин санкционирано. Ето защо квотният принцип, който ние въвеждаме, считам, че би могъл да се реализира сравнително добре, като това предполага обаче и сериозна промяна в посредническите роли на Агенцията за заетостта, тъй като ние предполагаме, че тази роля трябва да бъде посредник между човека с увреждане и работодателя, да разкрие потенциалните възможности на човека с увреждането, а от друга страна и да може да го подпомогне при започване на работа. Господин Бранков, в близо 20 страни от Европейския съюз са въведени вече квоти при наемане на хора с увреждания. Това показа справка, която направихме преди предаването. Как бизнесът там е възприел това задължение? Как държавата е успяла да убеди фирмите в ползите, по-големите ползи от това задължение, отколкото от вредите? Аз вече споменах, че имаше държави, които са пилотни в това отношение, Великобритания, които са въвели и са се отказали. Много от тези споменати от вас държави нямат санкции за неизпълнение на тези квоти. Процента на тяхното изпълнение, от различни изследвания четах по въпроса тези два дни, започва някъде от 10-15% и стига до 60% примерно в някои от държавите. Така че това е инструмент, който така е подложен на много, бих казал, обоснована критика. Само ако се върна към закона и към оценката за въздействие, малко така силна дума ще употребя, но абсолютно безотговорни твърдения в оценката на въздействие, че закона в неговия обхват няма да засегне малките и средни предприятия и няма да доведе до финансови тежести. Такси много самонадеяно и безотговорно е написано това изречение. Защо засяга фирмите над 25 души персонал? Самата оценка на въздействие е абсолютно некачествен документ към този закон. На 30 и нещо страници се описват проблемите,
в един такъв повествователен характер. Числа почти не намирате в цялата оценка. Могли са да се постараят малко повече колегите. Статистика има малко или много по въпроса. Господин Коралски, финален въпрос към вас. Квотите при наемане на лица с увреждания са въведени вече в близо 20 страни. Защо България е една от последните държави, която се сеща за тази мярка? Защо управляващите изчакаха да се нагнети напрежението сред хората с увреждания това лято, както видяхме се случи, и едва тогава се сетиха за тях? Искам да ви кажа, че тази мярка е предвидена в стратегия за дългосрочна заетост за хората с увреждане, приета през 13-та година. И тя трябваше да се реализира именно в закона за хората с увреждане. Така че закона с увреждане започна работата в началото на годината, преди да има това напрежение. Просто нещата съвпаднаха или вероятно, понеже разбраха, че се работи в закона, това беше форма на граждански натиск за решаване на някои проблеми. Но в крайна сметка аз мисля, че ние бихме могли да адаптираме този европейски опит към българските реалности. В край на краищата тече едномесечно обсъждане и аз мисля, че са възможни различни компромиси от двете страни с цел да намерим златното сечение. Благодаря ви, господа, и дано да постигнете наистина компромис, който да позволи да даде шанс на повече хора с увреждания да получат достъп до работни места в България. Това бяха Минчо Коралски, изпълнителен директор на Агенцията за хората с увреждания, и Димитър Бранков, заместник-председател на Българската стопанска камара.